Фазурвайте с промокод STEEN за от 3 до 10% намаление в Ardis, Ozon и The Pact BG за всички продукти на пакта. Така подкрепяте мен и каналът ми. Здравей, скъпи приятели, добре дошли в нещо видео, в което ще играем Minecraft мапа The Jumper 2. Ако си спомните, преди време играхме първата версия на този мап The Jumper 1, за който ще намерите линк горе в дясно на това видео, на удивителната, ще ви излезне видеото сега, ако не забравя да го сложа. И ако не сте го гледали, идете гледайте го. Преди да продължим с този мап, не забравяйте, че ако сте нови в моят канал, да се абонирате, защото е напълно безплатно. Шибнете лайка на това видео, ако ви е харесало. Ако не ви хареса това видео, дислайка. Ако искате да намерите този мап, ако искате да играете The Jumper 2, ще има линк за него долу в описанието на това видео. Където също в описанието, първият линк в описанието, ще бъде линк за моите тениски. Да, вече, от доста време вече имам тениски в сайта на пакта, така че ако искате една от тези тениски, можете да се закупите от първият линк в описанието на това видео. Ако все още не сте играли играта Crossout, може да го направите напълно безплатно, като се регистрирате от линка в описанието. По този начин ще подкрепите мен и каналът. И сега, стига толкова мазен sellout от мен, нека да започваме с мапа. The Jumper 2. Добре, този път очакваме милия път. Наистина, ако не сте гледали видеото на The Jumper 1, идете гледайте го горе в дясно, удивителното, отново казвам, да не забравите. Мега сцепения як мап. Много як мап. Този път, този мап, очаквам да е много по, много по хай левел. Тук гледам, има един кусур табелки, които не смятам да ги чета. Heaven checkpoint. Вау. Хоу. Райския checkpoint. Добре. Ами, имаме старт, имаме левел 1. Нека да цъкнем старта и може би това е просто, ако искам да, да. Ако искам да видя всички стейджове. Добре, тук този първи левел. Този първи левел ще излъжа, ако кажа, че не ми е познат. Не ли, доста си прилича с левела от първият левел от ниво 1. Отново имаше лава, отново имаше този гаден джъмп, ето там, дето се удръж тавана и падаш. Между другото, тази лента много ми пречи. Вау, тук това не го скочих, е този гаден джъмп тук отново го имаше. Но да, идете и гледайте видеото, защото мапа беше тогава много сцепен. Сега да видим колко ще е сцепен, тогава беше също и много дълъг. Мога ли да мина? Мога ли да мина, моля ти се. Може би тук трябва да скоча само веднъж. Не трябва да скача много пъти. Просто трябва да скоча тук само веднъж. Така. Да, трябва тук да скоча само веднъж. Ето тук. Оп, айде. Толкова беше. Това ми изкара къла, бе. Добре. Heaven checkpoint. Добре, левел 2. Левел 2. Опаленка. Така. Внимателно, там има тая лава много гадна. О! Тук там горе ли трябва да скачи, бе? О! Това е пълната лудница, бе. Майко. О! Тук има лава. Диамант. О, между другото има някакви скрити диаманти, да. Нещо имаше там на табелите, прочетах за диаманти, ама нали ви казах, че няма ги чета. В момента, в който тия да ги погледна, просто видях думата диаманти. О, не, стига. Може би диаманти ще ми дават нещо, ма много не ме интересува. Аз съм тук за самия джъмп. Искам да джъмпвам и да показвам колко съм добър. Или не съм. Лад, братле. Лад, моля ти се. Моля те, братле. А, така, благодаря. Благодаря. О! Не, стига. Стига. Сега поне знам тук този джъмп как трябва да го мина. Отново, винаги. Винаги отново трябва да скочите в последния момент. Това е закон. Когато един джъмп не можете да го скочите, ви струва прекалено невъзможно. Това означава, че трябва да скочите винаги в последния момент. Просто е така. Оп. Или просто невъзможно да го минете. Левел 3.
Бре, като дойда тук, нали, ясно ви е това, тук е просто лобито за всички левели. Ето го левел 3. Идваме тук. Оу, извинете, пардон. А така. О, това е определено next level, next level. В момента версията, миналата версия на първата... Мисъл, версия на Minecraft за първата версия на мапа, не помна коя беше, но тази е 1.14. Може, да, може да същата. О, добре, тук го скочих. Може би на магия или не. Може е просто професионализъм. Чакай, чакай. Оле, майко. Оле, тук беше малко. О, добре, минал го, минал го, минал го. Левел 4. Гейм бъги. Окей. Окей, инфин. Айди. Айди. О, what? О, what? Има ауто-джъмп? Защо имам ауто-джъмп? Е така. О, лебатко. Айде бе. Благодаря. И сега бутона. Добре, това не оцелвам бутона. Но се включи това, така че мога вече да премина напред. Йей! Левел 5. О, това е много яко. Имам някакъв ефект? Не, нямам ефект. Много е странно, много странно скачам. Едно имам лек джъмп ефект. Джъмп буст ефект имам сякаш. Лекичък. Но е, тия блокове определено много макеват в играта. Много, много са свежи. А, оу! What? Защо на финала паднах така глупаво? Оу, мен. What? Добре, това е странно. Това е много интересно. О, вау. Много, много макехи. Ева за маповете на пичовете, които правят. Сега, идваме тук. Идваме така е тук. Качваме се отгоре. Качваме тук. Идваме тук. И сега. Оу, добре, минал го. Минал го, левел 6, вау. Окей. Същото, като предишния път. Само че доста по-трудно. Доста по-трудно. И предишния път на предишната версия го имаше това. Само че този път е много яко направено. Много креативно. Не, колко време ще стоиш? Добре. Добре, сега трябва да се върна. Ето тук с тия плочки. Тръгваме. Така. Хайде. Хайде. Хайде, много се опитвам в пайжината, което не ми харесва. О, братле, ти верно ли? Верно ли? Баш ми я тресна в лицето. В момента изпреварвам светлинките. Изпреварвам светлинките и сега тук е въпроса да не фелна. Не фелвай! О, майко мила! Отвори се! О, даже ги изпреварих доста светлинките, нямам думи. О, най-после! Най-после! Нормален джъмп. Добре, не е много нормален. О, чест! Верно имаше диаманти, които трябва да търся да събирам. Колко ли диаманти съм изпуснал? Добре. Тук ще е много трудно. Тук определено. Това лече е доста трудничък. Оле, майко. Леле, майко. Тук трябва да се засиля доста. What? О? Оле, майко. Благодаря. Бавничко и славничко. Гнусно дропване, думи нямам. Колко гнусно дропнах. Оп! Е. Ой, браво. Оп! Чакай. Тук трябва да е последния момент. Отново. Ето така. О, тук е ъгъл.
О, мина го! Мина го, приятели! Левел 8! Левел 8! What ore is only generated in mountain biomes? Emerald. Сигурен съм, че е Emerald. What mob did not create make pick? Окей. Това беше Creeper. Добре. What the name of the default Minecraft skin? Steve. First release of Minecraft 2009. Точно така. How far redstone signal? Нямам представа. Наистина нямам идея. 12 блока? Не. Не са 12 блока. Добре. Не са 12 блока. Лошото е, че нямам... в момента не прави чекпоинт, но пък до изписва колко въпроси имам. 3 от 11. Кога е релизната Minecraft? Ето така. Redstone Signal Travel. Нямам представа колко блока е върви един... 17? 12? Не, стига, това ще е много гадно така. Creeper, Thief, 2009 и сега тука колко е? 15. Добре, 15 блока върви Redstone сигнала. Drop Gunpowder. Gunpowder? Which Wither Skeleton? Кой моб не дропва Gunpowder? Creeper-а дропва. Гаста дропва. Уичера дропва ли гънпаудър? Уидер скелета дропва ли гънпаудър? Не съм много сигурен кой от тези двата е. О, това е много, много сложно. Уидер скелетън или уича не дропват гънпаудър? Уидер скелетън или уич? Уидер скелетън или уич? Уича какво дропва? Уич... Wither Skeleton дропва... Wither Skeleton дропва... въглища и глави, нали така? Окей, оцелил съм го, добре. Can be crafted into the picks, but can be itself? Я пак? Голда. Не може да са такова себе си. With what food not bread pigs, bread pigs. С кой? О, чакайте, бе. Защо бързам толкова, не дочитам всички целия въпрос до края? С коя храна не мога да бридвам прасета? Wheat? Петро? What? Нямам представа, между другото, не съм бридвал прасета. Not breed pigs. Окей. Не съм сигурен с кое не мога. С морковите със сигурност мога. С картофите мога. С битрут мога. С уит ли остана? What? Не мога да бридвам... Прасетата с жито? Не знаех. How many strongholds как са ни мап? Колко бяха от миналия мап? Не помня. Когато ги отбелязах 3 май, нали така? What is the real name of Minecraft creator Notch? Ха! Оди го търси ся. Де да го знам? David Fitz, Marcus, James Burke, Ken Morris. Нямам идея. Как е истинското име на Ноч? Нямам идея, приятели. Никаква идея нямам. Маркус, Дейвид, Фитц. Не, това ще го проверя в Google. Окей, Маркус Персоне. Като да знаете. Истинското име на създателят на Minecraft Ноч е Маркус Персон. Бати името, бати.
What are the name of the creator of the Jumper 2? Значи, единия беше MindITS. Познах, скъпи приятелчета. Оле, не мога повярвам. Много яки въпроси ми в другото. Ева. Левел 9. Левел 9, защо имам ауто джъмп? Не мога да разбера. Вау, левел 9 супер готен, готен, мотен. Оу, гадно. Левел 9 определено готин. Мап. Кефи ме, кефи ме. Да, така е тук. Оу, вау, не виждам много, да знаете. Не виждам много. Оу, вау, тук не го скочи как трябва. Не знам дали е заради шейдерите или така идеята да не се вижда много. Но определено мапа е супер ефектен. Така, ни да изкача. Той е малко джъмп тази игра. What? Това е невъзможно да се скочи. Е, тук в началото изпуснеш ли го? Е много лошо. Оп, добре. Да, тук имаме таван. Така че е така трябва да направя. Така. Тук вече мога да скачам нагоре. Е така. Оле, майко. Оле. Ух. О, братле. И верно ли? Това джъмп е много гаден тук. Добре, но успях да го хвана. Добре, тия стълби, стълбата. Тук е честа. Левер. А? Аха. Добре. Тази ръчка ми трябва за тука. Благодаря. Еее, левел 10. Между другото няма идея колко левела има. Я да видим колко левела има. Няма много левели. 15 левела има. В момента сме на левел 10. Така. О, добре, добре. Оп. Их. И сега. О! Оле, майко! Тест с диамант. Пичове! Оле, пичове, това беше изключително трудно. Това 15 минути минавах. Тук на това ниво 15 минути, така като гледам сега колко е запис. Около 15 минути това ниво съм мъч. Но успях, минава го. Оп, айде, честито, левел 11. Уу! Густо. Започваме от тук. Така идваме тук. След това идваме тук под този ъгъл. И тази стълба не успяваме да я хванем. Няма проблеми. Ще се справим. Не знам защо имате елементи да се телепортираме тук. А, странно, добре. Ако падна, например, ето там, да не върва. Тези 10 блока, които трябва да мина. Как искаш да скоча това нещо, бе? Не. Няма как това да стане. Не е възможно. Стана. Добре. Сега тук не фейлвай. Защото не ме занимава. Пак да го минавам. Така, левър. Така, идваме тук. Айде, честито. Левел 12. Баси. Много як мап. Много готин мап. Интересно. Идеята да скачате... Е така, сега ще ви покажа по тъгъл. Да може да засилите да скачате тук на ъгълчето. Буквално на ъгълчето. Как сте засилили? Буквално на ъгълчето трябва да скочите и да дойдете тук. Това е доста по-лесно. Защото вече имате набрана инерция. Ама... Хубаво е да ни падате по такъв глупав начин, както аз по принцип падам. Да. И да не се ударите в стената. Защото като се ударите в стената, губите инерцията. И става лошо. Оп.
Айде. Айде. О, братле. Толкова близо. Толкова близо. О, стига, бе. Супер близо съм. Супер близо съм. Оп. О, майко мила. О, братле. Там няма как да се излукомя по стълбата. Макар, че може да може. Оп. Аж така. По стълбата, по този начин. Оле, майко. Оле, майко. Кой идиот го мисли това? А, то, това му е идеята. Добре. То там не може да скочи така, иначе това са колко? 1, 2, 3, 4, 5 блока. Там горе не може да скочиш, но идеята да отвориш честа. Без да качеш на него. О, мен. Имам левера. Само, че паднах по много глупав начин. О, аз съм горе. Не падай. Точно така. Yes. Най-после го минах и този левел. Кой левел сме в момента? Левел 13. Вау. Къде се намираме в момента? Някакви катакомби. What? Окей, това е яко. Омага. Смееш ли? Смееш ли? Вау, това е готино. Това е много готино. О, това е супер, супер готино. Оле, това не знам, ако задържа шифта. Това, вау. Като задържа шифта, май минават над мен. О, не, не минават над мен. Оле, майко. Ух. Ули, как се разминавам. О, оле, стига. Това беше сейф блок. Стига, бе. Въпросът е да застанете под стрелите, като имат парабола. В смисъл, те да натисна шифта и те да минат над главата ми. Има тия средните блокове. Такива блокове, които като застана на тях. И като натисна шифта, стрелите минават над главата ми. И всъщност... Всъщност не. Лъжа се. Само залъгвам се. Тия стрели на практика е възможно да свършат някого. О, не. Само залъгвам се. Има блокове, пред които няма диспенсъри просто. Това беше гадно. Хайде! Хайде! Индиана Джонс, стили си! Минал го! Вижте колко е красиво! Така. Бати якото. Бас, много готино. Минал го. Хайде, левел 14. О, вау. О, вау. Окей. Окей. Къде се намираме в момента? Отново има дървета. Трябва да следвам Glowstone. Миналия път на таковато ниво... What? На таковато ниво нямаше Glowstone и се чудих откъде трябва да мина. Нямаше и такива плочки, които ме връщат в началото. И трябваше всичко на крака да го правя. А сега... Много по-яко са го направили. Ух! Бати джъмпа направо. Много брутален джъмп. О, добре. Добре. Оле, майко. Така? Много добре, бе. Много съм добър, бе. Какво каза, Иване? Какво каза? А, така. Айде да видим сега къде ще фелна.
Така. Идвай тука. След това идваш тука. След това тука. Браво. Не фелвай. Почти си до финала. Уау. Уау. Ух! Добре. Уау. Уау. Много, много далечни станаха тия блокчета. Много далечни. Дървета. А, това много далече, бе. What? Тук моля се кача? Не, не мога. Помислих, че короната на дървото е баш на земята. О, ме, ти базикаш ли ма? Ой, влезнах. Като с масло. Добре. О, ми левел 15, скъпи приятели. Последният левел на мапа. О, вау. О, знаете ли какво означава това? Това е малко мудничко. Тук може би ще бъде лесно. Да. Не. Много, много гадно мудно е. Чакай, аз не знам къде са. Много са странни. Тук едно върху него. Качаш, после напред. Едно върху него, едно върху него и след това пак скачаш. Едно върху него. Тук. Качаш. Не, омага. Но много са странни. Това е трудността. Неочаквано направени са. Мисъл, не очакваш просто да скачаш напред, ми е някакво много странно. Омага, пе. Мога ли да направя така? Штрак. Штрак. Омага, мен. Омага, мен. Мини си. Не му изтече времето. О, стига, бе. Тука скачаме. Едно напред. О, не, стига, бе, мен. Тука скачаме. О, лад. Това е супер странното. Скачаш тука напред. Ух, оле, майко, това е много... Не е трудно като... Но е брутално като... Начин направа. Ей, минал го. Мини чекпоинт. Благодаря. Гад, трудоемкото направено. Е, това е малко по-луги... What? Стига, бе, мен. Не, тотално не знам къде искам да отида. Мини чекпоинт. Мен. А, тук има чест. Чакай да взема чест. Кое съм взел? 6, 7, 5, 2 и 10. О, мага. А, така. 2, 5, 6, 7 и 10. Леле, колко съм пропуснал. Не. Не. Тука. Напред малко, много напред, малко нагоре, малко напред, малко назад. Леле, пичуе. Тука малко напред, много напред, малко нагоре. Оле, майко, това е един до друг с тия блокове. Тук малко напред, много напред, малко нагоре. Тука отгоре. Минал го! Вай, добре! Мини чекпоинт, много важно. Много важно мини чекпоинтовете да включим. Я да видим следващото. Так, така, добре. Омага. Стига, бе, мен. What? What? Не! Не ми казай, че има делей. Тук има... Това се скрива и излиза това. О, мен. Това е много гадно. Тук има делей на скачане. Това е зверски гадния джимп. За левел 15 това е нечовешки гадно направено. Мисъл, разбирам, че е финален джимп. Но това е мега сцепеното. И тука... Оле, пичове! Това е много гадно. Това е мега гадното. Защото буквално не знаеш къде трябва да отидеш. Цъкам бутона. Сега тук идвам. Отивам, тук излиза два блока. И от тоя втория трябва да скоча и тук, дет не знам къде е. И след това трябва да се върна, дет също не знам къде трябва да скоча. Мисля, буквално скачаш на доверие. Буквално трябва да скочиш на доверие и се надяваш, че скачаш на правилното място. Омага. О! Не мога повярвам, това го минах.
Това го минах. В тотален шок съм, не мога повярвам, че това го минах. Омага, омага, чекпоинт 3, моля, моля, чекпоинт 3. Нямам думи. Това да ти излизат по този начин и трябва да запомниш горе-долу кое къде отива направо е пълен ужас. Пълен ужас. Ай сега това да видим колко ще е трудно. Колко ще е трудно това. Не е достатъчно, защото знаете ли какво означава? Знаете ли какво означава? За сметка на това, това ще е зверската трудност. Добре, не изглежда, че ще е чак толкова трудно. Я пак. Не изгледа, че е чак толкова трудно, макар че имам чувство, че разстоянието на блоковете много ще ма бърка. Или това, че се скриват супер бързо. Не знам къде трябва да отида. Омага. Омага. Добре. Това мап определено много готин. Супер трайхард трябва да бъдеш. Много готин мап. Само трябва внимавам да ни взема падна, но този първият чекпоинт ще бъде бати излагацията. Омага, това е супер, супер близо до този чекпоинт. Много трябва внимавам. Все едно буквално върху чекпоинт, разбираш ли? О да, о да, буквално, буквално ето тук някъде. Това, това е... Това е садизъм. Къде излиза? Омага, омага. Ако това тук го пропусна и падна върху този чекпоинт, ще бати лудницата. Я, чакайте сега. Тука, тука. Едно, две. Тука. Тука са три. Тука. Почти го минах, бе. Не, не е толкова трудно. Тука са едно, две, три. И тука ма бъгва. Добре. Не е толкова трудно. Сега ще го мина. О, его е. Минал го. Добре. Ха! Омага, омага, искам чекпоинт. Уа, финал. Е, има финален мап. What diamond? Старт. Едно. Diamond 2, левел, омага. Омага, what? Омага. What? Бридж. Какъв бридж е това? За какво е тоя бридж? Това е нещо супер, супер странно. Значи да поставим диамантите в правилните хопъри, добре. Ха, ако не сте ги намерили всички, просто се върнете да ги намерите. От Heaven, лобито. И какво се намира, какво се случва тук? Диамант 1, не. Диамант 2 за левел 2. И какво? А, това е като трофей, ясно. Ясно, това е като трофей. Омага, ти верно ли? Ти верно ли? И тук трябва всички трофеи да сложа, за да мога да продължа напред. И трябваше прочителния табели в началото на мап. Определено този мап е много готин. Много готин, за да продължа до финала. Само че аз ги нямам всичките, така че просто ще изчитя. Просто ще изчитя така по бриджа. Искам да видя какво има там горе общо взето. Try your game, sound little... Окей. Okay. Идваме тука. Качвам се. И се пускаме и на практика виждаме целият мап, омага. Омага. Виждаме целият мап отгоре, скъпи приятелчета. Определено това е един доста готин мап. Мап креаторите са много добри, определено. Ако ви е скефил, не забравяйте да пишете вашето мнение за самият мап долу в коментарите. Ако е скефил това видео, не забравяйте му шибните лайк бутона. Естествено, ако не ви харесва видеото, дислайка. Може да намерите линк за мапа долу в описанието на това видео. И да, не забравяйте, че вече в сайта на пакта имам свой собствен мърч, така че ако искате една от тези тениски, може да посетите първият линк в описанието на това видео, което ще ви отведе в сайта на пакта, откъдето може да си вземете една от тези тениски. Ако сте нови в моят канал, не забравяйте да се абонирате, защото естествено, както знаете, е напълно безплатно. И уау, тук колко честове са стрели имало, за да може да не свършат. Уау, скъпи приятел, ще благодаря, че гледахте и се видим следващия път. До скоро!
Чао, чао!